стихотворението "Има и такива гари", там имам една интересна история, която може би е добре да разкажа. Там сравнявам сърцето с метроном. Но това не е случайно, защото чух една много интересна история, един факт всъщност, който аз до преди няколко месеца изобщо не знаех. Не знам дали вие го знаете, но сега ще ви разкажа за какво говоря. Става въпрос за този синдром на синхронизация на метрономите. Нали, това звучи малко много сложно, но е много интересно. Ако поставиш, и това е факт, ако поставиш на една неподвижна повърхност, да кажем на масата, много метрономи, примерно 30, мисля, че в опита бяха 30 и няколко метронома, и ги задвижиш в така, че да са извън ритъм, нали? Всеки по различно време. Нали? Знаете какво е метроном? Когато задвижиш тези метрономи по различно време, нали? Те не съвпадат, те започват извън синхрон да работят. И те, ако са на неподвижна повърхност, те ще останат по същия начин. Обаче, ако ги сложиш върху повърхност, която е възможно леко да се поклаща или да се движи, то тогава се наблюдава много интересно явление. Всички метрономи, енергията на един метроном започва да влияе на енергията на другите метрономи и те поетапно, един след друг, започват да се движат в ритъм, независимо, че са били задвижени по съвсем различно време и по съвсем различен ритъм. И след може би минута-две най-много беше в нали, видеото, което аз специално изгледах, всички започват в един и същи так да се движат. И мене това изключително много ме впечатли. Защото това не са живи същества. Нали? Не е да кажеш нещо да се усетят. Това са предмети, но въпреки това тяхната енергия заразява. И много ми се стори хубаво сравнението с нашите сърца, които по същия начин биха могли да се изравняват едно с друго и да почват да бият в един и същи ритъм. И всъщност, когато в сърцето ти е студено и чакаш на релсите влака да мине, той добре, че не минава, но когато си в такова състояние, това, което трябва да направиш, е да се задвижиш, да си задвижиш сърцето и само да чакаш. Да почакаш малко. И тогава вече всички сърца около тебе ще влезат в твоя ритъм. И това ми се стори много хубава метафора и заради това ми е едно от любимите стихотворения.